Сушица. Малко сълце в Южна България, скушено в Балкана. Хората тук имали много стада. Хлопките им огласили баирите. През зимата овчарите слизали в селото, а когато тя приближавала към своя край, слагали маски, закачали звънци на кръста си и обикаляли цяла нощ в селото да гонят злите духове и съобщят за идването на пролетта. Наричали ги кукери или старци. При живота си въобще не става въпрос само за тая седмица, старчешката седмица, която най-много сънувам старци. Това значи, че или че някъде играем, или че се обличам, или че някакъв случай, като сме били някъде. Това пък отделно дрънкането, звука, все са различни нещата, които ми се явяват в съня. Меракът си мерак, изнудва. Ако искаш, кощеш ти ван, си напясно вече, ако не искаш. Това си, как да кажа, дарба отвътре. На който му идва отвътре, просто му идва.